Сега ще ви покажа как се извършва администрацията на системата. Има логин екран, пише се име на потребител и парола и се натиска бутона влизане. Така. Виждате, това е началното състояние. Раздел Автори. Тук са всички автори, които в момента са вкарани в системата и могат да бъдат използвани. Има възможност да се добави нов автор, да се редактира вече въведен или да се изтрие. Творби. Това са всички творби, произведения, които са вкарани в системата. Тук важи същото. Могат да се правят промени, може да се изтрива, може да се добави нова творба. Следващия раздел е видеа. Същото важи и за тук. Абсолютно идентичен интерфейс. Фонови изображения. До сега ви показах съдържание. Тук става въпрос по-скоро за дизайна и изгледа на системата. Системата има активен слайд-шоу, което е на първия на главния прозорец и фон на дъщерните страници. Фона на дъщерните страници е ето този. Той не се сменя активно. Администратора може да го сменя естествено с какъвто си иска, но просто не е анимиран. Инфо. Това отговаря на бутона Help в потребителската част на системата. Тук се слага информация за системата, какво може да бъде видяно, как може да бъде ползвана. И раздел Категории, който отговаря за структурата, скелета на системата, как става взаимодействието между отделните елементи. Тук, както виждате, може да бъде добавена нова категория, изтривана съществуваща или редактирана. Аз ще започна от автори. По принцип е добре първо да се въведат всички автори, после става много по-лесно. Отивам на Добави автор. След това трябва да добавя име на автора. Аз го правя чрез Copy-Paste функция. Отворил съм с един текстови документ, в който има цялата информация, която ми е необходима. След това кратка биография за автора. Добре е, след като се сложи кратката автобиография, малко да се поправи примерно форматирането. Но това са вече неща на дизайн. Трябва да се проверява от време на време как изглеждат нещата. Място на раждане. В случай аз не го знам. Затова ще напиша Русе. Следващото нещо е дата на раждане и дата на смърт. Пишат се годините. Също така, портрет. Да видим дали не сме изтървали нещо. Не, всичко сме въвели. И натискаме Save. Ако всичко сме направили както трябва, авторът е добавен, този прозорец се затваря. Ето го, новодобавеният автор. Сега ще направим опит
пък да качим негова творба. Отиваме тук. Отиваме на нова творба. Пак чрез copy-paste. Отворил съм файла. Слагам заглавие. Слагам описание на творбата. Пак е добре леко да се форматира, да няма такива големи интервали. Друго много важно нещо. Може да автора трябва да, естествено да окажем. Това може да става чрез падащия списък. Ето, това е нашия автор, понеже вече сме го въвели. Сега ще изберем самото произведение на изкуството. Друго важно. Къде точно в структурата на системата да излезе тая творба. Пак отпадаш списък, понеже аз съм я направил вече предварително цялата структура, както е според заданието. Ето тук трябва да излезе. И казваме запиши. Така, да видим. Ето. Вече имаме тази творба. Какво друго може да направим? Може да сложим едно ново видео. Става много лесно. Ново видео. Имаме заглавие на видеото. Но първо да изберем. Ето става от тук. Тук съм сложил в една папчица няколко видеа. Така. Ще сложа заглавие две гостуващи изложби. Мога да сложа описание. Примерно. Освен това мога да сложа изображение, което го илюстрира. Това ето примерно това. Като икона на самото видео. И правим запиши. Важно е да се знае, че видеята трябва да са в MP4 формат. Това е най-добре. И друго ограничение единствено, което има е размера им в мегабайти, като размер на файл. 500 мегабайта. Това е направено с цел да не се претоварва системата, тъй като комуникацията между потребителския дисплей и сървъра става по мрежа. А това е тънко място. Фонови изображения. Става по същия начин. Добави изображение. Разглеждане. Примерно ето това може да му зададем да бъде и фоново изображение. Тук, естествено, системата ни каза, че не съм задал време, през което това фоново изображение да стои на екрана, да е активно. Мога да му задам 10 секунди. Запазвам промените.
Ето го новото фоново изображение. Мога да променя реда, в който те се появяват. Примерно, ето това, номер 4, което всъщност трето по ред, да бъде преди него. Ето така става. Много е просто. И накрая, малко по-важно нещо, категории. В момента всички, цялата структура е готова на всички категории, с изключение на временни експозиции. Нарочно съм я оставил така. Временни експозиции имат две подкатегории. Текуща изложба и предстояща изложба. Аз ще създам тези две категории. Отивам на нова категория. Давам име. Тук обикновено слагам текст, някакъв коментар. Така. Лого. Нещо, което ще бъде графичен елемент, който да показва изложбата. Бутона. Слагам това условно изображение. И, кое е най-важното? Кой е родителя? Ако го оставя така, тази категория ще излезе в най-главния първи екран. Нашия родител в случая е друг. Временни експозиции. Запазваме промяната. И ето вече като отидем, виждаме, че временни експозиции има подкатегория предстояща изложба. Нова категория. Текуща изложба. Коментар. Кой е родителя? Времени експозиции. Цвят няма да задавам. Тук може да сменяте цвета на фона на бутона. И запазвам. Ето, временни експозиции вече си има и друга дъщерна категория за текущите изложби. Това е което имах да ви покажа относно администрацията.